Il joue avec mon cœur, il triche avec ma vie. Il dit des mots moteurs et moi je crois de ce qu'il me dit. Les chansons qu'il me chante, les rêves qui fait pour nous. C'est comme les bonbons, c'est pas de bien pour des clous. Je me raconte des histoires en écoutant sa voix. C'est pas vrai ces histoires, mais moi je crois. Tellement je crois tout ce qu'il me dit. Oh oui, mon mec à moi. Bravo, Valé. Mon mec à moi, il me parle d'aventure. Et quand de brille ses yeux, je pourrais y passer la nuit. Vachement sexy. Superbe. Super. Oui, oui, oui. Здравей, как се казваш? Валерия се казвам. Откъде си? И на колко си години? От Молдова съм, на 22 години. От Молдова? От Молдова. Молдова. Какво те доведе в България? От 4 години съм в България. И говориш много добър български. Благодаря много. Ти харесваш ли Лара Фабиан? Много харесвам, да. Значи си за моя отбор. За мен ще е предизвикателство да те видя в по-различна, по-разчупена посока в музиката. Балкански джаз, както? Балкански етно джаз. Балкански етно. Много хубаво стоиш на сцена. Що му подейства секси, да знаеш, има секси в тебе. Аз обърнах първи, да. Това не е важно. Но... Това не е важно. Не е важно. Това не е важно. За теб е важно да намериш своето, да го почувстваш. Много малко хора чувстват музиката. Повечето просто имат талант и пеят. А ти чувстваш. Това много ми харесва. Плюс това си секси. Имаш още много неща, с които мога да ти бъда полезна. Така че ще съм много щастлива да бъдеш в моя отбор. Обаче първи се обърна граф. Това е истината. Да. Той първи чук красотата на гласа. Аз искам да си в моя отбор. И аз искам да си в моя отбор. На. На мен ме е изключително приятно, че имам три обърнати кресла. Аз се надявам, че се обърне един и няма да се наложа, че или трябва половин да избирам. Действа емоционално. Здрави! Аз ще избера не заради това, че някой уважавам или обичам повече, просто първи, който се е обърнал. Аз съм? Да. Е, това е. Видя ли? Има значение кой първи се обръща. Ето, ето. Много силен отбор, между другото. Си се бра графа. Добре дошла в моят отбор. Спасибо.